набираме скорост. Като влак в развита държава предпочитаме новост, дори да идва от стара забрава, направен от плоскост, която за рязане става. Е текста, на който само римува без нещо да влага. Сега се задава поколение, пред което папата се задавя, защото вижда, че няма поклонение. Желаят уволнение, трудно е някак да не мине през твоето полезрение. Оле, зле ми е, но си представям, че в повечето случаи, когато съм зле, добре ми е въобще за къде ми е. Материалното, когато имам въображение, социалното статус, че може да се поддържа и от разстояние. Аз искам здание, в което да направим рапърско събрание и да наложим наказание за МС-та без образование. Колю, така ли е? Категорично отказвам на някой да се подмазвам и за дребни жълти всеки ден от баш да се смазвам, а вечер да си показвам като шеф на боса. В същото време да бутам 100 годишна корса на въпроса за умението. Губи се значението, особено ако обърне внимание на обучението. Виж се обкръжението, вземи си заключението и питай после, що има ехо в горението. Намери ми копчето за спиране. Чихиш не ми се мрея, рапирам до колабиране. Време е да разпростираме по цялата страна, вялата тава, където действа точно е така. Намери ни копчето за спиране. Чихич не ни се мрея, пък свирим до колабиране. Време е да разпростираме по цялата страна, вялата тава, където действа точно е така. Хайде, намери ми копчето за спиране. Чихич не ми се мрея, рапирам до колабиране. Време е да разпростираме по цялата страна, вялата тава, където действа точно е така. Бързо, намери ми копчето за спиране. Чихич не ми се мрея, пък свирим до колабиране. Време е да разпростираме по цялата страна, вялата тава, където действа точно е така.